Продължение по темата с скандала с рекламата на онзи енергиен прах, който певицата Диона рекламираше и който вдигна наистина много шум и съвсем обяснимо и разбираемо е това. Постави се въпроса през последните два дни, в които много се коментира тази тема, дали трябва да има закон, въобще правила, които да регулират работата и изявите на инфлуенсерите. Става ясно, че само на лична отговорност няма как да се разчита, както в всяка една друга сфера. Вчера от СЕМ казаха, че в една трета от европейските държави има стриктни правила и регулация на съдържанието, което се публикува от влогъри, от инфлуенсъри, въобще хора с влияние в социалните мрежи. Каква регулация е възможна? Може ли да бъде ефективна тя в необятната мрежа? Или трябва да си кажем, нека първо да започнем да спазваме съществуващата регулация, пък след това да въвеждаме нова, защото очевидно пропуски имаме и там. Яна Йорданова, тя е инфлуенсър. Преди малко обаче имахме време, за да сподели, че е работила и в сферата на производството и на търговията с храни, така че знае какви са правилата и регулациите. Там, както и Пейо Майорски от Асоциацията за защита на потребителите, са в нашото студио. Този въпрос към вас, може ли да се регламентира дейността на инфлуенсърите според вас? Трябва ли да се направи това? Би ли могло да бъде ефективно? Дава се пример с Франция, където има някаква регулация. Изключително тежки глоби до 300 000 евро могат да стигнат и затвор, включително ефективни присъди, предвиждат правилата там. Това може ли да стане и у нас? Ами, аз смятам, че на първо място е редно да се спазва това, което вече го имаме като законодателство, защото, доколкото разбрах, този продукт изобщо дори не е преминал през въпросния регулаторен орган. Това е последно, което дискутирахме. Ако пък е преминал, въпросът е как и защо е преминал през регулаторния орган. Ами, за да сме точни, БАБХ казват, че въпросните онлайн платформи не са регистрирани в тяхната база данни, трябва да бъдат. Министерството на здравеопазването казва, че не се разрешава ли разпространението на въпросните продукти. Ами... Тоест, тук говорим за другата хипотеза, че вътрешно министерство трябва да се вземе със случая и всичките отговорни по веригата да понесат съответните последствия. Тоест, говорим, че въпреки регулацията, това нещо се това е появило. Нещо не се случи... Знаете ли... И затова се и поставя въпроса за регулиране на работата на инфлуенсъри, като Диона. Защото в конкретния случай... Един от основните проблеми не е това дали ще ги регулираме или няма да ги регулираме, а самите инфлуенсери и всичките тези, които участват, известни личности, публични личности в реклами, да имат тяхното самосъзнание и отговорност към обществото, на което ще презентират какъвто и да е продукт и начина, дори и поведение. Ама в случая без регулация на тяхната работа, какво виждаме? Появява се едно момиче, което рекламира нещо, което го няма в регистрите и не е разрешавано. Ами така, както има регулация за телевизиите, имате кой да регулира това, което се излъчва по телевизията, така по същия начин трябва да има регулатор, който да следи за това, което се излъчва в социалните мрежи. А може ли да стане това на практика? Защото все пак в България има N на брой телевизии, да, те могат да бъдат наблюдавани и контролирани. И 6 милиона, които могат да бъдат всеки сам по себе си медия в интернет. Ами би могло да се разчита също така и на добросъвестни сигнали, защото, например, аз мога да достигна до информацията, че има младеж, който в YouTube промотира своята продажба на марихуана чрез песните си. Нали? Що може да достигне до мен това? Ако има орган, на който мога да сигнализирам съвсем спокойно да се провери това нещо, нормално ли е, етично ли е да бъде разпространявано в интернет, мисля, че ще бъде полезно за обществото. Според мен има орган, от който може да, и това е вътрешно министерство, защото те имат киберполиция и могат да разследват откъде и как идва от кой канал през IP адреси и те знаят как да си вършат работата. Вие сами и ваши колеги са свидетели на именно на такива реклами на продукти, на които резултат от това нещо, че не са истински, а са фалшиви, няма все още, дори не е излезнало нищо по медиите, нали, че има такива реклами. И какво... С лицата и с гласовете с на популярни и гласове, хора? Да. Фейкове. Хубавото тук в случая е, че голяма част от вашите колеги и публичните личности имат възможност да излезат медийно да казват, че не застават срещу този продукт, който се рекламира от тяхно име и могат да кажат, че е фалшив. В случая тук обаче не виждаме това нещо. Нали, никой не казва, че е фалшив. Напротив, виждаме, че това нещо било законно и можело да се разпространява. Най-големият проблем е, че разпространявайки, тук е етиката и отговорността към обществото, разпространявайки този тип и начина на приемане на такива видове енергийни прахове, дали са напитки или каквото и да е, води до там, че обществото, в самото общество се изгражда една резистентност, изчитане за нормалност,
този вид на приемане на дадената енергийно прахче в случая. Mm-hmm. Обаче представете си, утре в баничарницата влизате и виждате на масата трима човека се наредили и приемат прахчета. Вие откъде ще знаете този човек дали приема въпросното енергийно прахче или не приема енергийното прахче? И какво съдържа това енергийно прахче? В случая дали ще има регулация или няма да има регулация, ние сме тези, които трябва да си поставяме сами на нас етиката и отговорността към обществото. А ние сме свидетели на много други регулации, които не се спазват. Именно разпространяването на цигари на деца под 18 години, разпространяването на алкохол на деца под 18 години. Тоест, когато ние започнем да спазваме тези правила... Райски газ също е един от популярните. Ние апелираме тези енергийни напитки да бъдат спряни по същия начин да се продават в заведения в близост до училище. Но апелираме най-вече към това самите продавачи, касиери и търговци да спазват правилата и да не разпространяват въпросните забранени продукти към тинейджери под 18 години. Апелираме също така и съответните регулаторни органи да следят дали тези забрани също така се спазват. Да, защото ние нямаме санкционирани. Отива вашето дете, купува си кутия цигари. Или санкцията не отговаря на капацитета на съответната фирма. Защото ако една фирма може да си позволи да бъде санкционирана и да продължи да извършва нарушение, тя е пресметнала, че може да понесе и последващата глоба. Тоест, санкцията не е съответна на възможностите на фирмата, очевидно. Добре, аз ми връщам обаче, Даяна, към темата за регулиране на работата на инфлуенсерите. Вие, ако влезе такъв тип законодателство и правила, вие ще трябва да ги спазвате. Нали? Смисъл от засегнатите страни, това искам да кажа. Но според вас... И без регулация. Както аз, така и много инфлуенсъри сме от другата страна и много стриктно преглеждаме произхода, на първо място, произхода и легитимността на продуктите, които заявяваме пред нашата аудитория, че ние използваме и промотираме. По какъв начин обаче? Как се уверявате, че нещо е законно, безвредно, че няма морален казус с неговата употреба? Ами, до голяма степен ни се налага да го правим и на усет, но съответно в сайта или информацията, която можем да изискваме от съответния бранд, ние може да попитаме това нещо разрешено ли е, позволено ли е, каква е регулацията, може ли документ за това нещо. Всеки е в правото си да си изисква това, което му е необходимо. Ако има правила, защото ние се вглеждаме в влогърите и в инфлуенсерите, но те не са края на веригата. Нито пък са нейното, да, може би по-скоро са края на веригата, но не са нейното начало. Ако има такива правила, в тях трябва ли да има проследимост? Вносител, разпространител и така нататък, всички... Тук вече може би прекалено много се утежнява цялата... Които също да носят отговорност. Хората, които са по веригата, би следвало да носят отговорност поначало. Вече имаме регулация, която да кара хората да носят отговорност и в тази ситуация. Да. Просто друга трябва някой да се погрижи да я носят. Да, господин Майорски. Да. Както споменахме в самото начало, един от основните проблеми е, че колкото и регулатори да бъдат създадени, няма кой да следи за тяхното изпълнение на регулациите. Тоест, когато започнем да има проследимост и спазване на тези неща и налагане на глоби, на санкции, на въпросите вносители, производители, които и да са дори и на самите инфлуенсъри, тогава това нещо ще бъде реализуемо и обществото ще бъде защитено под една и друга. Ние като потребители ще бъдем защитени поне в една част от представянето на... Добре, понеже сме на финала, кажете този случай с рекламата на Диона. Какво всъщност показа? Какви слабости? Какви минуси? Този казус, според мен, започва много по-далеч. Още с първото провинение медийно на една популярна личност, било то Диона в случая, когато отново не се взеха никакви мерки да се види какво послание излъчва въпросната личност в обществото. Още тогава, ако е имало морална пречка в обществото и морално са били накърнени на хората моралните възгледи, ако са били накърнени, това е трябвало да се погледне още в самото начало. Това не е направено, прескочено един път и този човек не е понесъл последствията си и затова той решава, че ще го направи втори път. Аз лично смятам, че всичко се започва от това, че трябва да се спазват нормите, които вече ги има. След това може да се мисли за допълнителна нормативна уредба. Също така има и още нещо, което е изключително важно. Ние не можем да разчитаме, че децата ще растат в една стерилна среда, в която никъде няма да има лош пример. Лошия пример може да бъде на площадката, може да бъде в училище, може да бъде абсолютно навсякъде. Децата не могат да бъдат възпитавани само от държавата, само от инфлуенсърите.
разчитаме на, за това на страшно много различни компоненти. Господин Майорски, наистина на финала, ако всичко беше по закон, всички правила бяха спазени, всичко беше регистрирано, беше проверено, съдържанието беше ясно, че то е абсолютно безвредно и така, щеше ли да има проблем с тази реклама? Разбира се, че щеше да има проблем. Вижте, тази път, избора на човека, който рекламира дадения продукт, не е случайен. Тя има предистория, свързана именно с приемането на различни видове субстанции. Тук хубавото нещо е, че обществото показа една огромна нетърпимост към начина, по който се рекламира дадено нещо. Тоест, събудихме обществото, за което от една страна благодарим на тази реклама, а от друга страна моля всичките известни личности, нека да бъдат, да имат етика, лоялност и отговорност към цялото общество. Добре. Защото това е начинът, по който може да се защитим и ние като потребители, и те съответно да защитат децата ни. Имаме и